Здравейте, YouTube, здравейте! Днес ще отворим и ще прегледаме ето тези слушалки. Няма да казвам откъде съм ги поръчал, защото не ми плащат за реклама. Ама да видим. Така, първо да разгледаме, разбира се, какво има в кутията. Само да отворим нож. Лекичко. Много не унищожиме всичко. Добре. Може сме готови. Да видим какво съдържа кутията. Така, кутията не ни трябва вече. Това са Razer Barracuda Roblox Edition. Имаме инструкции. Най-вероятно може да ни трябва после, като ги тестваме. Слушалките, опаковани в някаква хартия. В ревюто се говори, че са изключително леки и на пръв поглед точно това се и усеща. Въртят се добре. Имаме мека диадема. Наушниците са мекички. Въртят се. Изглеждат доста добре. Пластмасата също изглежда добре. Не изглежда като да се счупат лесно. Но ще видим. Нека продължим да видим какво има още в кутията. Така. Антиоблажнител. Май ми трябваше опътване как се отваря. Добре, видях как се отваря. Така. Тук са всички останали неща. Да видим какво още имаме вътре. Кабел 3,5 мм жак за връзване. Най-вероятно няма го ползваме, защото са безжични. Това не е файдата от безжични слушалки, ако ги връзваме с кабел. Така, микрофона, който му е plug and place, де-факто удобство, който също едва ли ще ползвам. Ама това е отделен въпрос. Кабел за зареждане, рейзърски, Type-C трябва да е. Само да погледнем, да, Type-C. Добре, и последното нещо, което е тук, това трябва да е донгъл. Добре, донгъл с Type-C и кабел с донгъл, за да можем да го включим на разстояние. Супер! Добре, оставяме кабелите. Сега, основните неща съм си ги извадил тук на лаптопа, не знам дали се вижда в кадър. Така, мултиплатформинг слушалки са. Де-факто, могат да се ползват на компютър, PlayStation, телефон, Nintendo и каквото се сетите. Без никакви проблеми. Имат Bluetooth и донгъл. 2,4 ГГц, с който може да ги свързваме. Дават им около 50 часа с едно зареждане. Литиево-ионна батерия е. Да видим само така. Добре. Изглеждат съвсем нормални. Сега да ги включим. Добре, чу се. Само да видим как да ги свържим. Така, директно ще ги вържа към лаптопа. Нека видим
колко лесно може да е свързването им. Само да видя бутона. Така. Включваме. Добре, Power On. Отваряме Razer Synapse. Така. Интересно. Добре. Така. Така, след малко усложнения с вързването, с донгъла не можах да ги вържа, вързах ги с Bluetooth. Така, първи недостатък – Synapse. Което, нали, много от вас, които сте ползвали Razer, знаете за какво става въпрос. Ресата, не само приложението, което ги свързва. С Bluetooth ги вързах, така че в момента са вързани към лаптопа и се чуват прилично. Не знам, няма да може да ви пусна звука. Звучат добре. Леки са наистина, което е, нали, това, което рекламират Razer с баракудата. Така. Значи, сега ще прегледаме предимствата им. Мултиплатформинг поддръжка, да, с Bluetooth със сигурност. Работят едновременно с 2.4 донгъл и Bluetooth. За донгъла може би ще ни отнеме малко повече време да ги вържим. Но може и да заработят. Тегло и комфорт. Да, изключително леки са, удобни са, така че затова няма какво да коментираме, изключително леки са. Драйвер, добре, драйвера не ни интересува, няма да го гледаме него. Премахващ микрофон, да, имаме го. Удобство, защото ако ги вържите към телефона си, примерно ходите по улицата, да старти един микрофон така е малко шик. Така че, да, удобство, имат вграден в тях, така че ако сте ги вързали към телефона си, нали, може да проведете телефонен разговор. Да, не е с перфектното качество, но върши работа. Други неща. Имаме бутони за гасене на микрофона. Тук можем да увеличаваме и намаляваме слушалките, което е, нали, почти стандартно за всички. Други неща, които имаме. Бутон за гасене и пускане. 3,5 мм жак за включване с него, с кабела, нали, примерно, за да имате връзка. Порт за зареждане и 3,5 мм жак за микрофона, който влиза ето така. Реално, това му е цялата работа. Ако е изваден, нали, превключва на вградения микрофон, който има автоматично, доколкото четох, и това е в общи линии. Моето позитивно мнение е, че да, удобни са. Пише, че батерията издържа 50 часа, което е окей. Но това ще го разберем с времето. Други позитиви, които виждам. Леки са, удобни са. Позитив за мен е и, че са безжични, няма да се заплитам в кабели. Минус. Много трудно свързване чрез донгъла. Даже още не съм сигурен, че е възможно. Ама ще го разберем и това. Така че, в общи линии, това мога да кажа на първо четене. Изглеждат доста добре, комфортни са, меки наушници, изглеждат сравнително здрави. Не мога да кажа, че, нали, имал съм доста така кекави, да го наречем, слушалки. До сега ползвах едни кракени, които са Tournament Edition, зелени. Мога да кажа, че в сравнение с тях тези са по-леки,
а и са безжични. Звука е приличен, но за по-голяма сигурност ще мога да го определя, когато го включа и към 2,4 Hz донгъл, за да мога да имам по-глобална представа, а също така и с времето, като ги послушам и ползвам, ще мога да кажа дали имат още някакви предимства. Но като цяло продукта е закупен на намалена цена, която е доста добра и честно казано изглежда доста добре и съм доволен. Успях да ги върша с донгъла. Оказва се, че директно си ги отчете на компютъра. Не знам поради каква причина не искаха на лаптопа. Не знам, може би заради наличието на Bluetooth на лаптопа, не съм сигурен. Не можах да разбера какъв е проблема, но към компютъра без никакви проблеми. Обхвата им е добър, чува се добре, звука е чист. Не бих казал, че е много силен. Може би ако ги сравня с Кракена, който имам, са една идея по-слаби, но за безжични слушалки се чува доста добре, няма прекъсвания, няма проблеми. Друг тест, който направих, е с телефонен разговор. Значи, ако ползвам външния микрофон, всичко е окей. Но вградения, който пише имат, няма такъв. Равносметка бих дал така. Заради черния петък, цената им е доста намалена и честно казано, за този продукт зле ръце. Но ако не беше намалението на цената, не ги препоръчвам. Прекалено висока цена, а имат някои дребни кусури, както казах, вграден микрофон липсва. Де факто, ако ги вържете към телефона си и тръгнете и се разхождате с слушалките, то тогава, ако някой ви звънне, не може да говорите през тях, което е неудобство. Нали, все пак са ви на ушите, вързани с Bluetooth, така нататък, неудобно е. Но за гейминг предполагам, че ще бъдат съвсем окей. Звука е чист, няма проблеми. Нямат проблеми да бъдат вързани и на телефон и на компютър. Това го тествах. Така че не мога повече нищо друго да кажа. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да натиснете палеца нагоре. Също така към банката, за да получавате известия, когато качвам ново видео. А също така може и да ме последвате в Kik, където стримвам от време на време. Благодаря ви и до скоро!